Ами, значи, много интересно изглеждат и още не съм почнала да го гледам, ама ще го гледам. А тя ги гледа. Коя ми е любима? Това е малко детски въпрос, знаеш ли? Ами... те си бяха тази... с руската. Забравих как се казва. Не. Ох, се... Чакай Много сега. ги гледа. Значи стигнала съм на последния епизод. Може би. Еми... Ох, как... Не, Спенсър... Не, читай. Спенсър, Али... Нещо май с беше. Не помня. Добре. Тази с разкоса, най-хубавата. С противната майка. Да. Разбрахте, нали? Тя ги гледа и помни всичко. Някой да те пита. Да. Вярва. Да, моя аз. После ще ти го разкажа целия сериал, знаеш ли. След това ще ти разкажа 2-3 филма. А за да се научиш, за да не Айде, противоречиш. чао! Чао!